на път. Ето Байкушевата мура. Драги зрители, аз снимам клип. Айде да видим сега тези стълби на къде ще ни отведат. Да видим тази величествена мура. Ето красотата на Пирин. Вау! Нагоре, нагоре. Ето мурите. Вау! Ето е Байкушевата мура. Огромни, невероятни дървета. Приятели, това всичко е мури. Ето е Байкушевата мура. Това е, да. Погледни колко е огромна и дебела. Гледай. Еди какво нещо е. Те само клоните са и като мили деца. Изключвам видеото. Ще направим снимки за сравнение.